Братле, започва поздравът, слушай как звучи. Този поздрав е за Нейхат, все напред върви. Сутрин рано пали спринтера, моторът върти. От Павликени към цяла Европа бързо пак лети. Най-бързият спринтер в града, всеки това го знае. Нейхат Транс по пътищата, като стрела пак лети. Вали, гърми на Нейхат Транс, пак му върви. Колкото и да го гонят, никой не го стигни. Вали, гърми на Нейхат Транс, пак му върви. По пътищата кара бързо, никой не го стига. Дъжд се лее, гръм се чува, бурята гърми, но зад волана Нейхат пак спокойно си върви. За жена и за децата той работи всеки ден, затова по всички пътища пак е номер едно. Ей, Нейхат Транс, пътят пак лети. От Павликени до Европа името кънти. Вали, гърми